Здравейте, аз съм Илиян. Правя видеото по повод това, че съвсем скоро ще стартира най-новия проект на Ethereum Pro, Ethereum Pro Mining. В момента тикат регистрациите, а самия старт ще е след няколко дни. Какво представлява самия проект? Това е платформа за добиване на Ethereum. Стойността на пакетите е $2.50. Няма ограничения в броя на закупените пакети и срещу това получавате определена мощност, с която добивате Ethereum. Доходността е между 6 и 9% на седмица, или грубо казано това е около 1% на ден. Тоест, ако закупите 40 пакета на стойност $100, вие получавате между 6 и 9% на седмица върху вашата инвестиция. Начисленията ще са всеки ден. Тук са дадени между 6 и 9% на седмична база, но начисленията ще са всеки ден, тегленията също. Ще може да се тегли в платформата по всяко време. Изплаща се в Ethereum. Другото важно нещо е рефералния бонус, който е 7%. Т.е. когато поканите някой да се присъедини към платформата, вие получавате 7% от стойността на неговата покупка. Или ако той закупи пакети на стойност $100, вие получавате съответно 7% са $7. Този бонус не е само при регистрация, а всеки път, когато вашия лично поканен закупи пакети, вие ще го получавате. Платформата приема плащания в биткоин и в Ethereum. В момента сме в предстарт, в период текат регистрации. Самия старт ще бъде на 13 юли в четвъртък. Така че всеки, който има желание да се включи, има достатъчно време да се регистрира, да си преведе нужната сума в биткоин протомонето, който няма такова, да си направи и да е готов за старта на платформата. Ако имате допълнителни въпроси, можете да ми ги зададете. Този клип ще го кача в YouTube, под самото видео ще оставя линк към Facebook профила ми, така че по всяко време можете да се свържете с мен за повече информация. Сега да спомена нещо важно. Пакетите са за период от 1 година. Тоест, всеки пакет, който закупите, той ще ви начислява приходи в рамките на 1 година. Това е. Пак повтарям, в момента тикат регистрациите. Старта е 13 юли, четвъртък. Чао и успех на всички!